Ей, какво става хора? Аз съм на GameChat и сега играем малко Майнкрафт. И сега това е новият ми сервер Sharkware, където си постиг доста странничка къща. Тук има врата към водата. Деня, може да се повеселим! Освен ако няма чудовища. Или ендърмен. Или пък запознатия с нас скелет. Аз много го мразя. Да. Къщата ми е страхотна. И е нова. Да. Мира. Това се построи. И мисля да убият онзи скелет. Но може би утре, защото е нощ. Сега ще поспим и после отиваме да го убием. Ендърмен. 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 Имаме Ендърмен. Триклор. Миро. Здрасти, друже! Не! Много. Тези тъпи крипъри експлодират и цялата ми къща трябва да пострада, значи. Колко пъти, бе? Не си имам стъпо. Може би трябва да взема помощи. Тези отрепки, как постоянно намират да ми взривяват къщата? Айде. Стига де. Ге! Ей, ге! Ари, бе! Дай поне сам да... Той направо земята взривил. Хора. Той е тъп. Тъп, не е. Така. Сега. Ари, бе! Сега вече май. Сега вече май трябва да стане или пък не. Явно, че не. Крипари! Ари, бе!
Кой аре? О, качвам се нагоре. Или се връщам след пауза. И хора, върнахме се. От една доста ужасна пауза. И сега ще оставим другия стъкло. Ей тука. И ще хапнем малко. Може би нямам това. Да си взема две картофи. Не бе, две картофи. Това картофи. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Една пържолка. Сега съм добре. Да, е вкусно. Сега се чуя какво да правя. О, да опием скелета, ама не ме се. Не искам. Биби. Пием. Аз не съм замахнал бронята. Бип. О, ес. Ей, така. Ес. И хора. Ама и да го направи по 8 минути. Да не е толкова срано. Да го спирам по. И аз мисля, че вали. Не, стига ще спирам. И така, аз съм на Game Shark.